изляза гордо и да кажа, давайки път на иновациите, ставайки патрон на индустрия на бъдещето, аз успях да създам 90 000 работни места за млади хора, които останаха. И те виждат перспектива да останат. И ако днес недвижимият сектор върви напред, строителството върви напред, българи купуват апартаменти, това е същото, от което се храни други стотици хиляди български достойни строители. Това е защото средната класа на България работи, купува, задвижи се. Това е едно, разбира се, много голямо постижение на правителството. Трябва да се даваме сметка за това. Затова аз казвам така. Веднъж президент, завинаги президент. Един президент не се мери само по това, какво се е случило в мандата. Един президент се мери в рамките на целия живот. Аз продължавам, ще подкрепям младите, активните граждани, ще подкрепям талантливите, ще работя за повече индустрии, технологии, иновации, ще продължавам да бъда патрон на тези, които гледат напред и вдигат високо летвата, но и оставам активен в българската политика, бидейки това, на което аз съм си, независим, равно отдалечен, но все пак лоялен